Ето. Ето. Хилс. Храна за кучета. Не, това е. Ми направи, дай ми за 14 лева. Правим ги. Значи сега ще ви напиша, имате две възможности. Едната е да се снимате. Да. Другото да ви напиша на града на касовата грешка. Касовата грешка е по-рискована, смисъл да не я хвърлиш, а пък тъй няма... Да, ще се допълня, да. Да, абсолютно. Правим ги 14 лева. И много добре направихте, че искахте джокер, защото ще се усери веднага на момент. Тая е перфектна. Щяхме да му дадем нещо друго, нещо друго и на момента. Ники, виж какви колкавчета. Виж какви колкавчета за ядене има. На кучета. А има ли наградки за френски булдоци? Има ли негови френски? Може ли? Може ли? Млъкнете вие двамата. Може ли, може. Ама искам Да го видим, виж ли парфюм за кучета? Парфюм не. По всяка вероятност са води медикамент, а няма право, що не медикамент. Какво е това, брат, ела? Брат! Това знаеш за какво е? За кучета. Да, знае. Брат, ама какво това бе? Това е много твърдо е. До 12 месеца моето мнение, да не се смеете. Аз не знам кой може да го дъвчи. Може даже кой да го дъвчи. Аз? Дявола. Така тесни ста. О, кукълче. Е, тука. Аз го снимам. Нали го виждаш? Дай, ето виж. То е 1000. Ето 3. Те са 1000 бе, човек. Ето виж. А там има квадратчета. Умрах бе, човек. Ники умрах. Имате и пелени? Пеленките би трябвало, ако е научено, би трябвало да нямате проблем. Ако не е научено, слагате памперса, той е с лепенки. Залепете го там, където вие желаете да пиша. Непосредствено купичката с вода и храна до него. Целта на занятието е да иде да пие водичка, храничка. Те са пълни с феромони. И отива и се изаква. Първият път, като се изака, като се изпиша, няма проблеми. Ако е научен, пак няма проблеми. Просто го застилаш. Добре, дай ми. И до там. Един пакет. Моето мнение те са 40 на 60 или 60 на 60. Най-малките няма да ви свършат работа. 40 на 60. Чакай, я малко да разгледам. Искам такава. Отивате, какво правите двамата? И аз се спрем. Нищо гледаме. Ники, ти още мамо не го познаваш кучето, стига играчки ще му вземаш. Добре, ама това... Стига да е. Аз питах, че не звучи, но много звучи, бе. Не за те се буквално. Аз съм... Не, читай. Искам пак да го направя, моля да. Край, повече, вече може да си прехвърлиш яден пион. Вечер. Как е вечер, бе? Не знам. Вау, е вечер. Какво? Но майка ми трябва и да е дошла, бе. Не знам. Знак? Не. Не занаяжда. Ако е станало така, аз се изнервам, аз няма да играя. Кое? Инак научите ли го на мокра PlayStation? Двамата няма да може да играем. Ако мама вземе само Ванеса, а не нас. А представяш ли си? Представям си, бе, брат. Аз. Много ми е гадно така. Аз ако му пълна пуши, него ще звънне или ще Айде, прибие. излизайте.
Само, че не можем. Айде на бъде. Дай се учим. Еме не почти цял вечер, бе. Какво я кажи? Я кажи на хората какво взе. Взехме многото ни куче, пелени, взехме храничка, взехме купички, взехме шампуанче да го изкъпеме и да се научи да пишка и да ака където трябва. Да, не и на пода или някъде другаде. Да. Защото вземи, нали, памперс. Следно като бебе. Да. Але виж скош на жаба. Добре. Къде минали? Ето там скочих от стълбите. Тя вика, имаме 10 минути. Да. Аз не знам. Чакай, малко не мога да. Добре. Защо си ти прав от мене? А? Защо си най-прави от мен? Защото така. Лако, не дай Боже се да... Ай, те въдъхнах. Краката ми помират. Нещо да боли краката. Аз знам. Аз ще държа. Аз знам защо не боли краката. А защо? Защото стояхме на едно място и сега бягаме. Умирам. Чай, Тук майка. в магазина. Даме топличко. Кой е топличко? Ето като три. Опасно. Стига с тия глупости. Какво правиш, приятел? Не го направя, приятел. Не съм тъжал, да, бе. Пълне е, приятела, пълне е само.